И здравейте хора, аз съм Петър и в днешния епизод ще играем King's Road с моя приятел Максим. Нека да започваме. На къде ще ходим? Пускам мапа. Акепт. И нека да започваме, хора. Какъв дракон да избера? Огнен. Да, е огнен. Да ви кажа, хора, не съм много добър. От днес започнах да играя. Да. Виждате, 5 левел съм и изобщо не съм добър. Има убиха от първия път. Не ме съм убили. Убиха ме. Да се съживим и да продължаваме и да бягаме. Максиме, какво ти бе? Да. Къде бягаш, човек, идва иска да помагаш? Чакай малко, аз тук трябваше да се регенерейшна. Вече съм 7 левел, това е хубаво. Би трябва да спечелиш много способност. Омага, защо не мога да се нахраня? Защото ми пълна кръвта. И аз се чудя за какво не мога да се нахраня. Бой. Айде, Петър, идваш? Идвам. Бързо, от кой е силната вещица? What the fuck? Коя вещица най-напред? То тя не е... Тази синята. Омага, аз... И Петър фейлна. Нищо, ще ги дам 25 стотинки. Диаманта. Аз имам. Аре, играеш, Петър? Аз в момента ще играя. Омага, как продължих без да такова? Защото аз дадох 25 диаманта. Благодаря. Жив и здрав да си. Каква е тази древната вещица? Убили ги? Да, бе, ти чакаш да ги убия ли, бе? Да, ризница, дето не ми трябва. Взимай там да продаваш. Ама аз нямам място. Я изчакай, да видя какви айтеми имам. Имам пръстен. Петри? Да. Да, чуват ли ма? При музиката, моля те. Нали ме пазиш? Да. Тук слагам разни работи. Вече не. Отивам събия. Това събия. Ти слагай там, каквото слагаш. Всички са при мен спокойно. Няма от кой се страхуваш. Нека да продължаваме, хора. Айде, аз ги убих вече. Играта почна да ми лаги и се загубих. Продължавай надолу, гледай стрелката. Ага. Да, аз ги убих всички, че ти да дойдеш. Какво да направите сега, че големия левел? Кой левел каза, че? 39 май. Да. Омага, още съм жив и май ще мра и умрях. И аз умрях. И тази вещица как я мразя. Ще ме убия, че ме убият, трябва да ям. Убиха. И мене ме убиха. Няма да дам 25 диаманта. Това път не свършва. Свършвам даймантите. Кажете ми как се чува, когато говори Максим и дали ви харесва тази игра и дали искате да продължавам да снимам. Реплика е още една игра. Момент, малко че съм заед. Който иска може да
пише в коментарите дали искам да играеме с него и аз го викам да играеме. И да, Максиме, искаш ли да пусна някой мап от ония човек и да ти пратя покана да дойдеш? Изчакай мъничко, ще видя малко работа да продавам там. Чакай, аз продам. Не се е напълнил почти инвентар. Моят инвентар вече е пълен. Моя не, защото аз си го оголемих. Той как се оголемява? Да, разбрах се. Ма то много диаманти струва, бе. Моля? То много диаманти струва. Не, аз го спечелих. Те по-става. Ти отли си я дам толкова. Значи, да, добър съм като гледам. Ами играе от 2 часа най-много. И да, според мен съм се развил 7 левел съм, имам хубави работи според мене. Имам яки отварки. Или нямаш на метал. На метал откъде трябва да се вземе? Той и него са го печели, виж, аз имам. Я чакай. Къде си, бе? Горе. Ето ма, минало. Да, бе, виждам то. Натисни на моя човек. Ма ти не можеш ли да ми продадеш? Не, май. Натисни на моя човек. Чакай, в момента си купувам магийки. Човек, мога да пускам работи, ти да ги взимаш. Изчакай малко, май че имам нещо. Ти дам. Да се надявам. Ами пускай, защото на мене ми трябват. Моркови трябват ли? Моркови... Да, дай. Чакай, обаче ела да не ги вземе някой друг. Елатка, насам. Омага, ето я стрелката. Чакай тук. Изчакай мъничко само да сложа едно нещо. Май сега да ми фърли нещо хубаво. Я ми фърли някоя хубава броня. Не става май. Те някои са българи в това, в тази игра. Да, на мен един мой приятел ме беше научил. Беше ми я казал. Човек, стой, спри там. Стой там сега, не мърдай. Чакай, да е такова. Стой там за малко. Ето това е Максим, той има хиперяки работи. Защото баща му се занимава да играе едни за друго. Не, аз си играя, той даже не знаеш, че имам. Ти фърли ли ми, кой ми фърляш? Не, той не ставаш. Аре, ти пускай да играем. Чакай да видя дали аз мога да фърлям. Не става, човек, аз пробвах. Аре, избирай там. What the fuck? Откъде трябва да избера? Не, там дет принцип си изпълняваш мисиите. Ето така. При този дядко. Ето така. Добре, и после как ти пращам покана? Натискаш там на което. Да. Знам. Аз изобщо не съм ти пратил покана. Да, понеже сега сме двамата на едно място. И аз ако не приема, ти тръгваш сам. Аре, идвай. Аз съм още на много лесни нива. Нищо сега ще ги изпълним. Двамата си помагаме. Не ми се отваря честа. Какви яки работи. Откъде паяц, мразя ги. Най-много мразя паяците. Нищо ги убих всичките. Човек, аре стига си гледа. What the fuck, инвентара ми е пълен. Що? Аре, идвай. Пълен ми е инвентара. Имам тук яки работи. Аре, идвай, че аз ще ги бия сам и то ще ми зачете на мене нивото. Нищо съм го минал поне 100 пъти.
Аре, трябва да ти разчисти пътя. Аз тук фърлям разни работи. Какво? Фърлих такова. Фърлих едната броня. Фърлил си я. Да. Има по-яки работи тук. Сега. Да, ма ти трябва да дадеш диаманти. Не бе, без диаманти. О, имам пелерина. Изглежда като някой чаршаф. Аре, бе, Петри, тук съм при големия паяк. Чакай малко, бе. Ай, къде да чакам? Аз ще ги убия всичките без тебе. О, Фаре, идвам. Идваш, аз ще ги убих вече. Тък му си слагах бронята, бе, човек. Абе, ще слагаш после. Тези бутуши ги имам. Идвай. Къде си, бе? Идвай нагоре. Аз още не знам маповете. Не, паяка вече бяга от мене даже. И Максим, нали, играе на компютъра, пък аз играя от телефон. Аз го победих. Ти с нищо не си ми помогнал. О, нямам едната... Кажи. Нали, нямам едната пръчка ли, как се води? Пръчка. Жезъл. Моля? Жезъл ли? Да. Взех което ми трябва. Изчакай ма на спауна, сам да сложа това жезъла. Добре. Аз ще видя какво съм взел и дали изобщо нещо съм взел. Взех си 5 диаманта. Един меч, който подавам. Ама човек, инвентара ми пълен. Ко ще правя? Хора, мисля това да е клипа за днес, защото без да искам съм си направил акаунта в YouTube по 15 минути да са клиповете, така че да. Чао, хора! Довиждане.